Здравейте на всички, които гледат този клип. Аз съм Максим, Зари. И в този клип ние ще играем World of Warcraft Cataclysm. И като за начало ще направим един герой. Може би ще е Буделф. Сега ще видим. Ще бъде... Може би Undead Roach. Да, сигурно ще е хора, но може да е Warrior. Да, ще бъде Rogue. Както обещах от миналия клип, ще бъде тази поредица. И така, нека да започваме. Нашето име нека бъде... Ръгам. Тъпо име, ама не мога да се сета за друго. Така че, да, може да се абонирате за канала ми в YouTube, ако искате. Защото просто, нали... Да, разбирате. Така, започнахме. Така... Нека пуснем Action Bars. Да. Така, нека да започнем. Добре. Така. Нека оправим всичко. Така. Да, първо ще убием няколко моба, за да вдигнем левел. Точно така. Добре. Добре, ще се върна, когато науча какво да сторя, защото не съм играл Undead много време. Така че да, ще се видим след малко. И отново съм тук, разбрах какво трябва да направя. Просто слязах тук долу и... Аз пък тук долу слязах. Извинявам се. И да, в този клип да се чувам по-силно, защото... просто защото в миналите клипове се чувам толкова тихо, че си нямате една представа. Много тихо. Ето сега вече може да си покажем нашите... Така... Вижте го. Да, след малко ще научим новата ни магийка. И коланче. Супер, започнахме този път. Тази сесия. Да, наистина се надявам да се чувам по-силно, защото просто се опитвам да врякам в момента. Странно, но факт. Дерно. Странно име. И ръкавички.
Между другото, сега е момента да ви напомня, че може да се абонирате, да харесате този клип. Не е момента, ама голям прас. Добре. Така. Имам по-хубави. Така че време е да се слезе долу. What? Пак съм изпуснал нещо, нали така? Страшно да... Омага, колко съм зле. Много съжалявам. Ето за този Quest 9 се обърках с него. Мисля, че тук някъде беше втория човек. Интересно. Нека... ето го. Втория ни човек. И ето го и четвъртия. Така. Къде ходиш, бе? Така. Тук има меч. Така. Най-накрая да ходим някъде, където е добре да се отиде. Но пак ще убия това. Годеви, имах повече кръв от него. Да, ой! Вижте какво съм про и не ми взе демидж. Защото... на протата не им взима демидж. Точно така се прави. Всяко мога и да си купа ножки. За това говорихме. Верно ли, бе? Сега трябва да треп... Не. Не трябва да трепям такива, бе.